добро утро. Гледате Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Добро утро и от мен. Днес ще говорим за ролята на кожата като защита на тялото, като тя е изключително от голямо значение за цялостното ни здраве и доброто самочувствие. Наш гост днес е доцент Весела Райкова, дерматолог от Amber Beauty Club и преподавател в катедрата по медицинска микробиология на Медицинския университет София. Здравейте, доцент Райкова. Здравейте, радвам се да съм с вас. Ние също благодарим ви, че сте в студиото ни. Кажете ни, в началото трябва ли да се възхищаваме като експерт на хора, които имат хубава кожа, или всички можем да постигнем това? Да обещая, че всеки ще има здрава кожа, ще е наистина заблуда. Възхищаваме се на онези, които имат времето и средствата да могат да си я позволят. Защото за да бъде една кожа здрава, а оттам нататък и да излъчва сияние, блясък и красота, трябва да има и от други неща. Трябва да има постоянно обгрижване и сутрин и вечер. Много важно е отношението, което имаме към живота, който водиме, защото той се отразява във всички случаи върху вида на тази кожа. Дали спим достатъчно, дали се храним правилно, дали спортуваме. Така че външните фактори са от голямо значение за това тази кожа да бъде добре. Има ли сезон, в който се казва, че кожата е по-уязвима? Кожата е много уязвима през есенно-зимния период, когато температурите се променят и ние много често се налага да се приспособяваме към разликата в температурата отвън, вътре и обратно. От друга страна, влияние усещаме и от страна на вятъра, а не на последно място и когато падат капчици вода по нея или когато се намираме в планината и получаваме допълнителни отблясък от слънчевите лъчи, не само директните. По подобен начин кожата се стресира и през летния сезон, когато пък имаме по-голяма дехидратация, заради това, че по-често се намираме в условия, при които кожата е в достъп до голяма концентрация соли, а също така и въздействието на ултравиолетовите лъчи, които отново са директни и индиректни. Понеже си мислим, може би, по-голямата част от нас, че лятото кожата ни е най-уязвима, това така ли е? През зимата какви грижи е добре, полезно е да се полагат, за да бъде тя по-сияйна и по-здрава, разбира се? През зимата първото нещо е почистването. Не може да очакваме една кожа да бъде добре изглеждаща и обгрижена, ако не се направи регулярното почистване. Преди малко споменах, че то трябва да се осъществява както сутрин, така и вечер. Сутрин, защото след като е минало денонощието, нощната част от него, когато кожата е била най-метаболитно активна, трябва да почистиме и да й дадем един добър старт. А в течение на деня е съвсем нормално, когато се срещаме с различни фактори на околната среда, прахови частици, микроорганизми, тя да се натовари с тях и съответно вечерно време, преди да й дадем възможността тя да заработи по-добре, отново трябва да я подготвим. Значи няма значение толкова сезона, колкото да се грижим през цялото време за кожата си. Сезона има значение и категорично пример за това е зимата, когато имаме необходимост от допълнително покриване и създаване на бариера на кожата. Обикновено през зимния сезон кожата по-лесно губи течност. Оттам нататък клетките не могат да останат добре закрепени една за друга. Това създава възможност те да се раздалечават, което пък е последствие на целият този процес и създава пък оттам нататък възможност микротравми да се формират, в които различни физични и химични въздействия могат да повлияят нейното визия, състояние и работа. В тази връзка какво препоръчвате да се използва по време на зимния сезон като превенция? Много добре пасват различни продукти, с които кожата може да бъде изкъпана. Най-вече се уповаваме на възможността да използваме олия. Когато те се нанасят върху нашата кожа, остава един много фин слой от тези продукти, които всъщност създават бариера. Когато попиваме водата след поемането на душа, който е регулярен,
не трябва да търкаме кожата. Най-добре е тя да бъде попивана с помощта на кърпите. А след като се осъществи процеса на хигиенизация, е добре да се положат допълнителни кремове, които да могат да създадат още по-добра бариера, а те ще подсигурят кожата и с вещества като липиди и серамиди, които са абсолютно задължителни, за да може тя да функционира адекватно. Сега в периода на пандемия ползваме все повече мокри кърпи, дезинфектанти, те изсушават ли кожата. От друга страна пък ние дамите използваме мокри кърпички понякога и за сваляне на грим. Това правилен начин ли е или има и по-добър вариант? Според мен по отношение на грима най-добре е да се използват мицеларните води, които са по-щадящи. И интересното и добре да се знае от всички хора е, че когато се прилага мицеларна вода, след това тя не се отмива. Защото ако тя се отмие с последващо използване на обикновена вода, реално ние премахваме всичките онези съставки, които се съдържат в мицеларната вода и които ще създадат комфорт на кожата. Така че във всички случаи по-добре да се използва мицеларна вода спрямо, да речем, други продукти. Ако човек повече е свикнал да използва гелообразните съставки, трябва да е информиран, че геловете обикновено водят до пресушаване на кожата. Така че те е подходящо да се използват по-рядко, да речеме 2-3 пъти в седмицата, и тогава ще се комбинира и с други продукти, които биха могли да осигурят комфорта. Ако обаче човек не иска да премине на друга формула, а остане на гела, тогава задължително хидратацията трябва да е или с по-богати вещества, или да се прилага малко по-често. Грижата за кожата в различните възрасти, кога трябва да започне? И коя е правилната грижа за различните възрастови групи? Има различни школи, които казват, че кожата трябва да се обгрижва от ден първи на появата на човека. И да речеме, западната школа доста често ограничава използването на вода при малките бебета. За разлика от това, в България този принцип не е застъпен и ние още от първия ден сме готови да измием бебето и го правим това като рутина. Въпрос е доколко наистина се предпазва микробиома, който е от изключително значение за съществуването и правилното функциониране на кожата. А какво всъщност представлява микробиома? Микробиома е цялата съвкупност от микроорганизми, които поселяват както нашата кожа и лигавици, така и цялото ни тяло. Защото ние притежаваме нестерилни области и те нормално съществуват, защото имаме такива микроорганизми. А те са важни за нас, защото от една страна се борят с това патогенни микроорганизми да ни поселяват, и когато нормалните микроорганизми са част от нас и те са на правилното си място, ние всъщност сме предпазени от това да не ни атакуват агресивни патогенни микроорганизми. От друга страна, микробиома е важен, защото част от тези микроорганизми създават вещества, които по друг начин ние няма как да си ги добиеме. Не на последно място, микробиома стимулира имунната ни система, защото тези микроорганизми, които ни поселяват, притежават антигени, а всеки един антиген е дразнител за имунната система. Така че когато ние сме поселени с нормални микроорганизми в нашата кожа или по лигавиците ни, имунната система постоянно бива стимулирана, създава защитни антитела и по такъв начин, ако патоген ни атакува, ние вече сме малко или много подготвени за срещата с него. Така че по всякакъв начин трябва да правим така, че този микробиом да бъде съхранен. И оттам идват разликата в школите. Едната школа казва, чрез измиването ние нарушаваме микробиома, другата школа твърди, не, напротив, ние създаваме по-добър комфорт за тези микроорганизми, когато всичко е в добро съотношение, и така продължаваме нататък. Няма решение на този въпрос дали едната или другата школа е правилна. Предполагам, че времето ще покаже. Но трябва да се грижиме за кожата не само единствено, когато говорим за новородените. Трябва да обгрижваме кожата и в тинейджерството, когато възникват съвсем други проблеми, когато се наблюдава хормоналния бум и кожата става много по-чувствителна на определени тестостеронови стимули.
От друга страна пък кожата има по-различно изискване към обрижването, когато се касае вече за човек в по-напреднала възраст, да речеме 45-50 годишна възраст, когато естествено имунната система спада като активност, като функционалност или когато всъщност хормоналните промени, които настъпват, също в голяма степен влияят. Този микробиом, за който така или иначе заговорихте, и във фокуса и на разговора ни днес, защото интересно е да поговорим. Той е актуална тема в последните години. По какъв начин той може да повлияе на здравето и на остаряването? Микробиомът, както ви казах, е нещо изключително важно, защото той представлява съвкупността от микроорганизми, които живеят в единство. Ако един вид, един род от микроорганизмите започне да надвишава по количество другите, които са част от нормалните, тогава настъпва дисбаланс. Тогава и патогените ще осъзнаят, че има такъв дисбаланс и ще станат по-агресивни за нас. От друга страна, микробиома е от изключително значение, когато говорим като концентрация и като локализация, т.е. къде се намира. Обикновено някои микроорганизми се намират в строго определена част на нашето тяло и те са нормални за там. Но ако попаднат на друго място, съответно те не са разпознати като нормални обитатели за дадената зона и тогава се развиват различни състояния, които са патологични. Ето защо, да речем, при една кожа, която е акнеична, ние очакваме да има дисбаланс в микробиома. Повече стафилококи и стрептококи се откриват в комбинация с причинителят на акнето, да речем кутибактериум акнес. И ако се опитаме да овладееме количеството на стафилококи и стрептококи по повърхността на кожата, тогава и кутибактериум акнес няма да има възможността да бъде толкова агресивен и съответно но няма да имаме толкова тежката изява на акнето в някои случаи. Увеличиха ли се пациентите с кожни проблеми от началото на пандемията, вашите наблюдения? Пациентите с кожни заболявания винаги са на лице, независимо от различните състояния, независимо от различните сезони, защото всъщност кожата е проява на всичко това, което се случва в нашето тяло. Всеки един орган, всяка една тъкан в нашето тяло се изявява и чрез нашата кожа. Но наистина, говорейки за настоящата ситуация, поради факта, че започнахме да носим много по-дълго време тъкани в области, които не са нормално покрити с такива, като да лечеме част от лицето, използвайки различни маски. Естествено, ние нарушаваме от една страна микробиома, от друга страна нарушаваме възможността кожата да диша. Така че много по-често по-настоящем срещаме пациенти, които имат проблеми с тип акне, но не е категорично акне, в зоната на долна част на лицето. От друга страна пък не трябва да забравяме, че има състояния, които така или иначе се повлияват през зимния сезон, като да речеме розацеята или като да речеме псориазиса, така че в комбинация с настоящата ситуация срещаме все повече пациенти, които имат изява на такъв тип заболявания, а не бива да забравяме и хората, които са с атопия, т.е. кожа, която така или иначе е с нарушена бариера и която в този зимен сезон още по-силно получава агресията от страна на външните ниски температури и на вятъра. Като говорим за розацея, много ли са хората, които имат такъв проблем? Можете ли да ни разкажете, да ни обясните точно какво представлява той? Дали е по-скоро генетично обусловен или не? Придобитите. Розацеята е състояние, при което има свръхреактивност на кръвоносните съдове, най-често откривана в областта на лицето. Засягат се бузите, засягат се зоната на челото, брадичката, носа, но не мога да кажа, че процент от хора, които притежават розацея, е голям. Това, че са изявени кръвоносни съдове, може да се определи от най-различни други състояния, като да речем артериална хипертония, или да речеме диабет. И всъщност има общи методики, които биха могли да въздействат върху кръвоносните съдове, които ще повлияят както изявата на едното, така изявата и на другото състояние. Обикновено, когато се касае за розацея, винаги търсим някаква генетична предиспозиция, но не бива да залагаме единствено и само на нея. Обикновено пациенти, които имат розацея, се предполага, че могат да притежават по-голяма концентрация
концентрация или нормална концентрация, но по-агресивни хеликобактер пилори в областта на стомаха. Ето още един микроорганизъм, който може да го въвлечеме в така наречения микробиом, но ако той се видоизмени, стане агресивен, може да причини определени състояния. Когато говорим за розацея, също така е добре да се потърси още един микроорганизъм, който е паразит и който всъщност има възможност чрез своите метаболитни продукти, които образува по време на живота си в нашата кожа, да стимулира изявата на заболяването. Затова пък ние имаме решения, бихме могли да използваме продукти, които по-настоящем ще нашумят много бързо във връзка с COVID-а. При терапията на розацеята доста често локално, когато тя е по-агресивна, се използват кремове на основата на ивермектина. А ивермектина в момента много често го спрягаме като един от медикаментите, който ще повлияе добре началните изяви при COVID състоянието, но при кожните заболявания ние не го използваме през устата, а го прилагаме под формата на локален продукт. Като заговорихте за това, има ли яснота, кои ще са най-търсените естетични терапии през 2021 година, отново във връзка и с всичко нашумяло покрай COVID-а? Интересен е фактът, че откакто изпаднахме в COVID-ситуацията, все повече хора стоят пред екраните си и наблюдаваме така наречения зум ефект. Повече търсят хората възможността да изглеждат по-добре, защото все по-често те се намират пред екрана, пред очите на болшинството от хората. Така че наистина има една тенденция за това да се засилват процедурите, които са свързани с разкрасителната част, не само за това кожата да бъде здрава, а процедурите, които най-често наблюдавам в клиниката, в която работя, да се правят, това са процедури в областта на очите. Или процедури, които са за третиране на белези. Причината е, очите са единствения орган, който остава открит изцяло и с който ние извършваме нашата комуникация. И това кара хората да се грижат за това как изглеждат очите им. Става въпрос за околочната зона, с заличаването на пигментациите, с заличаването на фините бръчици. По отношение на зум ефекта и на връзката с процедури, които имат отношение към промяна качеството на кожата, все по-често пациентите започват да правят процедури, които са за заличаване на белези. Причина за това е, че голяма част от хората все още си стоят вкъщи и имат възможността да стоят и да мине периода, който така или иначе е дискомфортен. Обикновено след лазерни процедури или по-агресивни, като да речем микронидлинга, има един период, в който сме във възстановяване. Между 3 и 10 дена, според това каква е процедурата. И обикновеният живот не даваше възможност на хората да направят тази крачка, да отделят всеки месец, защото процедурите се правят в някакъв порядък, поведнъж в месеца, в поредни месеци. Всъщност те да могат да си позволят няколко поредни месеца по 10 дена да не са на работа, да речеме. Докато по-настоящем, бидейки в домашни условия, биха могли съвсем спокойно да менажират този процес на възстановяване. И това е причина сега да имаме много повече пациенти, които използват лазерни процедури или да речеме процедури по типа на пилинга, където кожата сериозно се лющи и няма най-прекрасния вид за няколко дена. В края на нашия разговор с едно изречение бихте ли казал най-важния съвет според вас за поддържане на добра кожа? Моя съвет е нека кожата да бъде почиствана. Ако има някакви съмнения за определени заболявания, да няма самолечение. Кожата трябва да бъде видяна задължително от дерматолог. Поне веднъж в годината да се прави преглед на бемките, защото има един сериозен вид образование, меланом, който се развива доста бързо, агресивно, има отношение към качеството на живот на човека и в крайна сметка наистина и към неговия живот. Така че съветвам, ако има проблем, обърнете се към дерматолог и поне веднъж годишно нека да бъдат видени отгоре до долу кожните изяви при всеки един човек. Веднъж в годината. Да. Благодарим ви за този разговор, доцент Весела Райкова, дерматолог, с интересни съвети за грижата за кожата. Healthy Morning продължава. Продължава след малко. Останете с нас. Здравейте отново. Healthy Morning продължава.
платформа, разработена от Българската болнична асоциация, която да бъде връзка между лекарите в страната, които работят с COVID пациенти. Това е темата в следващите минути на предаването. Наш гост е председателят на управителния съвет на Българската болнична асоциация, адвокат Свилена Димитрова. Здравейте! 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 Да започнем с представянето на асоциацията. Българска болнична асоциация от години си е поставила за цел да бъде обединител в болничния сектор, защото вярваме, че всички болници, независимо от тяхната собственост, имат интерес общо в здравеопазването и той най-вече е базиран на интереса на пациентите. Така че винаги сме били водени от тази цел и точно по тази причина в ситуацията, в която се намираме, доста необичайна за това, което до този момент се е случвало на човечеството и предвид предизвикателствата, особено пред лекарите у нас, да започнат да лекуват болест, която до този момент не е била известна. По идея на именно на един лекар, ние започнахме инициативата и вече създадохме и пуснахме в действие платформата lekarite-covidhelp.com, която има за цел да даде пряка и директна връзка между лекарите от цялата страна. Искам да кажа, че това е професионална платформа, т.е. достъп до нея ще имат само лекарите специалисти, които ще се регистрират в платформата и регистрацията им ще, след регистрацията ще се проверяват техните съответно техните данни, така че да няма никакво съмнение за коректността на това, кой се е включил в нея. Частните лица няма да имат достъп до нея, но всъщност те са тези пък, които се надяваме в най-голяма степен да се ползват от обмяната на опит, обмяната на протоколи за лечение на COVID, обмяната на информация за случаи, които са необичайни, усложнения, които са необичайни. Мисля, че това е изключително важно в този момент, в който се намираме. В описанието на платформата казвате, че тя има за цел да облекчи лекарите, дори когато се сблъскват с някакви специфични случаи на COVID. Има ли такива до сега? И въобще, кажете ни колко голяма част от лекарите към момента вече имат достъп до тази платформа? Платформата е отворена от няколко дни. Целта беше да я открием в началото на 2021, тъй като инициативата за нея стартира буквално в края на 2020. Специално искам да благодаря на MentorMate, компанията, която ни помогна и безвъзмездно откликна за това да бъде създаден този продукт. Мисля, че е изключително важно в такъв момент всички да проявяваме солидарност към това какви са нуждите на обществото и на здравната система, да си помагаме. Това беше всъщност и в основата на идеята на Българска болнична асоциация за платформата като цяло, тъй като до нея безплатен достъп ще имат лекарите от цялата страна. Знаете, от края на миналата година, когато бяхме в един голям пик на пандемията, имаше болници, където не достигаха медицинските специалисти. Това със сигурност е означавало, че тези лекари до този момент първо недостатъчно и второ не сблъсквали се с този проблем. Ако вече към днешна дата ще могат да влизат в портала и по най-бързия начин да търсят протоколи за лечение на пациенти, с които те са се изправили в съответния регион на България. Има болници, в които се лекуват стотици, вече хиляди пациенти. Има болници, които са с много по-малки обеми. Е нормално там да не са се случвали всички възможни осложнения. Така че вярваме, че платформата наистина ще бъде полезна. А на вашия въпрос по-конкретно, всъщност тя е структурирана така, че по най-бързият начин съответният лекар, който има запитване и има пациент с осложнение, може да види, да избере темата, в която касае него. Избрали сме най-, как да кажа, критичните
възможни осложнения, съпътстващи COVID, и те са, както е известно в обществото, свързани с диабет, с придружаващи кардиопроблеми, с затлъстяване, съответно има автоимунни заболявания като придружаващи COVID. Във всеки един от тези случаи би могла да се развие някаква хипотеза на осложнение и ние вярваме, че по този начин ще сме от полза за лекарите в цялата страна. Разбира се, това е един модел, който предполага лекари да помагат на лекари. Това всъщност е и мотото на платформата. Съответно, колегите с повече опит, и аз апелирам и през вашия ефир, се надявам да се включат в платформата и наистина да спасят човешки живот с това, с което те вече са се сблъскали, с техния опит, споделяйки го на свои колеги. Кои проблемни моменти в здравеопазването могат да се преодолеят според вас, особено сега в момента на пандемия, и вашите препоръки? Здравеопазването е тема, която винаги е стояла на дневен ред. Разбира се, в ситуацията на пандемия, когато тази тема е номер едно не само в всички медии, а и във всеки дом, гледаме на проблемите вече малко, може би, по-готови да тръгнем към тяхното разрешаване. И на мен ми се струва, че тази година, която е изборна година, е една чудесна възможност за това да си дадем сметка за какво сме готови в името на това да направим системата по-добре работеща. Предполагам и в отговор на това очакване, Министерството на здравеопазването обяви на страницата си Националната стратегия за здравеопазване 21-30, което е един амбициозен проект, в който със сигурност всяка една от организациите и заинтересованите лица, които участват в цялостния процес, който формира здравеопазването, ще имат много добри идеи. Българска болнична асоциация също подготвя в момента предложение за като част от общественото обсъждане, така че абсолютно всички теми са на масата. В отговор директно на въпроса ви, няма нещо, което да не следва да обсъдим, защото се видя, че и в доболничната помощ, и в болничната помощ, и в цялостната концепция, включително и в финансирането, което винаги е стояло като въпрос, и във въпроса с кадрите, ние имаме какво да подобрим и сме длъжни да го подобрим в името на това обществото ни да бъде здраво. Във въпросната стратегия, за която споменахте, до 2030 година се говори и конкретно за болничните заведения. Някои от тях да бъдат преструктурирани, някои от тях да останат болници и да приемат повече пациенти. Възможно ли е това? Защото вие имате идеи, доколкото знам, и за рейтингова система на болниците. Точно така. Всъщност, ще започна отзад напред, но Българска болнична асоциация с партньорството на Български лекарски съюз вече реализира проекта за рейтинг на лечебните заведения в България. Тогава Министерството на здравеопазването беше поканено също като партньор и макар че формално бяха само гост, сега приемаме заявката в проекта за реформа като потвърждение на това, че те също са оценили колко необходимо и важно е да направим добре работеща рейтингова система на болниците в България. Защото не е без значение по какъв начин, в какви лечебни заведения и как се полагат здравните грижи, съответно лечебните заведения, които се справят най-добре, естествено и нормално да бъдат ясни в обществото. Това е стимул, за конкурентност между тях, но това е стимул да бъдат все по-добри здравните услуги. Това е изключително и само в полза на пациента. Това беше причината ние да стартираме тази кампания и аз искрено се надявам, че сега ще можем заедно с Министерството наистина да я направим още по-разгърната в новия период, тъй като за 2020 поради COVID касацията беше замразена и отложена. За всички беше ясно, че
в една абсолютно така нестандартна година, в която приоритет беше да се разкрият COVID-отделения, COVID-легла. Не бяхме подготвени и не е нормално да рейтингуваме болниците по обичайните за това стандарти. Още повече, че и плановите операции бяха отложени и всъщност обемите нямаше да покажат обективно това, което болниците могат да правят. Истината е, че 2020 беше посветена на COVID. Надявам се предстоящата година да има по-друг облик, поне във втората си част. Миналия месец от вашата асоциация сте излезли със становище, че болниците задлъжняват все повече, колкото повече пациенти от COVID лекуват. Имате ли информация какъв процент болници са натрупали дългове през последната година? Това е така. Всъщност, повдигането на въпроса за финансирането на COVID не беше лесно решение, но причината да го направим е факта, че сигнали от много лечебни заведения, че ще бъдат затруднени да посрещнат разходите си, текущите си разходи, ни принуди да поставим този въпрос на обсъждане пред Националната здравноосигурителна каса. И в момента продължава събирането на данни за това какви са действителните разходи за лечение на пациентите, преминаващи с COVID-заболяване в болниците. Както професор Салчев в края на декември обяви, касата не разполага с такива данни. По тази причина от асоциацията предоставихме на надзорния съвет актуалните цифри, с които разполагахме към този момент, подадени от общински и частни болници от цялата страна, и продължаваме в момента с детайлна справка, която смятаме, че ще бъде от полза за действително разглеждане на каква е реалната картина. Защото, както всички знаем, цената на клиничната пътека беше формирана така по-скоро с отгатване. Не случайно после беше увеличена двойно, но двойното увеличение на нещо, което не е достатъчно. Като тук искам да отбележа нещо много важно. Това не означава, че абсолютно за никой пациент сумата от 1200 лева не е достатъчна. Изключително важно, и това, което ще направим специално по молба на НЗОК, е да формираме три групи пациенти, леко, средно и тежко протичащи, защото разходите са изключително свързани с това какъв е болничният престой, какъв е обема от интензивни грижи, които се полагат за един пациент, и това трябва да бъде отчетено. Нека обясним съвсем подробно, за да стане ясно за всички. Здравната каса отпуска една пътека, пари по клиничната пътека за COVID, която в момента вече е на стойност 1200 лева, беше доста по-малко. Вие обаче казвате, че за лечението на повечето пациенти, които са хоспитализирани или поне на част от тях в болниците, се изискват от 50 до 100% отгоре понякога, като сума върху тези 1200 лева, които се отпускат от касата. И тези пари се отпускат, тези пари всъщност идват от болницата. Затова да. Те са в дългове. Имате ли информация, тъй като през ноември и декември алармирахте, че голяма част от болниците могат да бъдат дори на прага на фалит през януари и февруари? Имате ли информация вече за такива болници? Конкретно не мога да посоча имена на такива болници. Доктор Тотев, председателя на Сдружението на общинските болници, няколко пъти излиза с такива данни. Факт е, че това доколко време едно лечебно заведение ще може да посреща по-високите си разходи, които надхвърлят съответно приходите, наистина много зависи от начина на финансиране. И не случайно тук, пак казвам, ние ще имаме предложение от Българска болнична асоциация към Министерството за начина, по който от тук нататък ще се финансират лечебните заведения в България, и по-специално по какъв начин цялостната концепция за финансиране ще бъде възприета в държавата. Защото този модел в момента не работи по най-добрия начин. Хората са недоволни, болниците са недоволни, така че ние сме длъжни да направим нещо в тази посока. А причината да дадем сигнала в края на годината беше и това, че когато пика дойде на
на заразените с COVID и разходите много растяха. Имайте предвид, че има 60-дневен срок на отложено плащане на всяко задължение. Така че всички болници, които си купуват кислород и всички необходими консумативи за лечение на тия пациенти, сега в януари ще изпаднат в, може би, предполагаме само така в проблем с плащанията. Така че ние сме подали своевременно информацията с надеждата да бъдем полезни на, на всички, както казах. Само клиничните пътеки за COVID ли според вас не са достатъчна стойност? Това е така много интересен въпрос, по който от 2019 година всички болнични асоциации се обединихме в консенсусно решение за така апел към Здравното министерство да се преразгледат цените на клиничните пътеки. Тогава, след дълги преговори с Лекарския съюз, защото на този етап болниците не са част от преговорния процес, за съжаление, беше извоювано едно увеличение с около 10% на недофинансирани клинични пътеки, такива, които са били най-лошо финансирани, но истината е, че така или иначе, дори с това, как да кажа, общо решение за даване на 1% към определени недофинансирани пътеки не се решава проблема. Всъщност, на този етап не е направена оценка какви са действителните разходи за провеждане на съответните клинични пътеки и оттам съответно цените им са определени по начин, който не за всички говоря пътеки, но за някои пътеки наистина са трайно недостатъчни. Решенията за това са много, защото парите пък не са много. Така че варианти има, трябва да се обмислят действително на фона на здравната вноска, която това са нашите пари. В крайна сметка това са моите и вашите пари от здравните ни вноски, които влизайки в Националната здравноосигурителна каса, трябва да видим за какво стигат. И трябва да си дадем сметка за това, защото когато отидем в магазина и един продукт струва 5 лева, никой няма да ни го продаде за 2. Ако в момента това се случва в България, за то пък съответно рефлектира върху необходимост от доплащане от пациентите, върху нерегламентирани плащания, неща, които ние искаме да бъдат наистина извадени на светло и решени по един начин, който да е в интерес на цялото общество. Ако се случи този вариант, записан в Националната здравна стратегия до 2030 година, болниците да се финансират на база резултати, ще се подобри ли положението? Разбира се, ние трябва да видим в детайли каква е идеята на Министерството, което се надяваме да направим и нашето предложение ще бъде действително такъв тип реформи да се правят след сондиране и консенсусни срещи с всички заинтересовани. Защото съгласете се, че болниците, които при тях се случва де-факто лечението, разбира се, същото важи за извънболничната помощ, трябва да участват активно в този процес. Когато определяме какви ще бъдат критериите за този рейтинг и съответно пък какви ще бъдат ефектите от това да бъдеш на първо, на пето или на последно място в тази класация, ние трябва да съгласуваме с това каква е действителната обстановка в България. Какво е нивото на оборудването, какво е нивото на медицинските специалисти, къде се провеждат най-иновативните технологии, по какъв начин се осигурява комфорта на пациента и така нататък. Компонентите са много, казвам го и по тази тема, разбира се, може да говоря цяло предаване, защото ние правим рейтинга в момента и по-скоро прави го независимата агенция IQVIA, но така или иначе сме с изключително подробна методика за това какво е важно, за да гарантираме на пациентите, че наистина ще получат добро здравеопазване. Имаме минута до края на разговора, но кажете ни накратко, ако е възможно да е накратко, какво се случва, когато едно здравно неосигурено лице трябва да бъде лекувано в болница с COVID? Има протоколи за този случай. Той, разбира се, вече не е нов с оглед на периода, в който сме в пандемия. Поема се задължително. Всъщност, болниците нямат право да отказват на никой пациент да го приемат. И това е основно ключово. Лекарите са за това да лекуват. Лечебните заведения са получили лицензии за да приемат пациенти. В условията на спешност всичко е възможно. Има протоколи, по които финансирането за тези пациенти
ще бъде поето от държавата. Надяваме се обаче, и това е част пак от финансовата реформа, такива пациенти да стават все по-малко. Защото ние наистина трябва да помислим по какъв начин и как здравно неосигурените лица също рефлектират върху тежестта, която всеки един от нас носи в обществото. Добре. Благодарим ви за този разговор на адвокат Свилена Димитрова. Това е и краят на днешната Healthy Morning. Бъдете отново с нас и утре. Останете с програмата ни и бъдете здрави. Довиждане. Приятен ден.